Като чуя. Извинявай, коя зодия си? Царски път до 10. Едно. Врагът е безреден, шефе. Добре, от кога зорята те определя кой ранг си, бе? Ами висок е, красив е, дете индиго, но е скорпион. И тъй като почнат, къде си роден? Коя си роден? В колко часа? А ти да няма снимаш гунди, бе. Ще опускаш на лизинг в АБГ или ко? Ама не, точно ли то с Меридиан? Абе, какъв Меридиан, какъв Мариан Димитров, ти ташак ли си правиш, бе? Да не си някой келтско стадо урисници, бе. И тъй като почнат с някакви магнитни бури, някакъв ретрограден Меркурий. Абе, какъв ядромагнитен резонанс, каква планета Пайнер, ти метеорит ли си, абе, синузит? И тези хора, дет вярват в зоди, си мислят, че изглеждат и те. Кой ти е любимият цвят? Морско бордо. Абе, какво морско бордо, какво горско хоро ти дента кърмят с васаген, бе? Извинявай, коя зодия? Абе, я си би май...